Повече от 4000 F-16 са произведени или ще бъдат произведени за повече от 24 нации по света. Без повече забавяне, нека разгледаме еволюцията на F-16 Fighting Falcon. Първо имаме F-16A-B Блок 1, 5 и 10. Едноместният F-16A Fighting Falcon и двуместният F-16B бяха въведени през 1979 година от военно-въздушните сили на Съединените щати. Блок 1 е ранният производствен модел с черен радарен купол. Имаше само леки вариации между Блок 1, 5 и 10. Построени са 312 самолета от Блок 10, 9-10 и 4 самолета от Блок 1 и 109-10 и 7 самолета от Блок 5. В началото на 80-те години Блок 1 и Блок 5 бяха по-късно обновени до конфигурация Блок 10. Те бяха задвижвани от турбовентилатор Pratt & Whitney F-152 с тяга от 14 670 паунда сила и 23 830 паунда сила с форсаж. F-16A, Б блок 15. Блок 15 надминава F-1, 5 и 10. Това е първата голяма промяна в F-16. Този вариант включва по-големи хоризонтални стабилизатори, добавяне на две точки за окачване към входа на въздуха, подобрен радар AN/APG 66V2 и увеличен капацитет за точките за окачване под крилата. Хоризонталните стабилизатори бяха увеличени с 30%, за да компенсират увеличеното тегло на новата точка за окачване. С 983 произведени, Блок 15 е версията на F-16 с най-висок производствен темп. Последният беше доставен през 1996 година на Тайланд. Този блок беше задвижван с турбовентилатор Pratt & Whitney F-100PW 220 и F-16AB Блок 20. Това е следващият вариант и този блок добави някои възможности от F-16C Блок 50-52, подобрен радар AN/APG 66V3 с добавен CW режим за насочване на два типа BVR ракети, ракети AIM-7M Sparrow и AIM-120 AMRAAM, носене на ракети AGM-84 Harpoon, както и навигационен и целеуказващ контейнер Lantern. Компютрите на Блок 20 са значително подобрени в сравнение с тези на по-ранните версии, които по-късно са интегрирани в след 1997 година Блок 50, 52 и също получават цветни многофункционални дисплеи. Република Китай, Тайван получи 150 самолета F-16A-B Блок 20. F-16C Блок 25. F-16C Блок 25 направи първия си полет през юни 1984 година и влезе в служба във военно-въздушните сили на Съединените щати през септември. Радарът Westinghouse AN/APG 68 е включен в версията на самолета, което предлага подобрена прецизна нощна атака. Блок 25 на Fighting Falcon също въведе значително подобрение в авиониката на кабината, включително подобрени компютри за управление на огъня и източниците, оборудване за пренос на данни, многофункционални дисплеи, радарен алтиметър и много други промени. Двигателят му беше обновен до Pratt & Whitney F-100PW200 и 20E от предишния F-100PW200 и 20 F-16CD Блок 30-32. Първият Блок 30 F-16 влезе в служба през 1987 година. Основните разлики включват носенето на ракетите AGM-410 и 5 Shrike, AGM-88 HARM и AIM-120, които влязоха в служба през септември 1991 година. Блок 30 са задвижвани с F-110 GE-100, докато Блок 32 са задвижвани с F-100 PW-220E. Общо 733 самолета бяха произведени и доставени на 6 държави. Националната въздушна гвардия закупи много подобрения за своя флот от остаряващи Блок 30, 32, включително добавянето на подобрени инерциални навигационни системи, подобрен комплект за електронна война и така нататък. В 16C Блок 40-40 и 2 влиза в служба през 1988 година. Блок 40-40 е подобрения вариант за удари през целия ден и при всякакви метеорологични условия, оборудван с Lantern Pod, също неофициално обозначен като F-16CGDG. Нощната способност доведе до името нощни соколи, тъй като е оборудван с оборудване за нощно виждане на авиатора. Този блок разполага с подобрен радар и GPS приемник.
JDM, AGM-110 и 4 Joint Standoff Weapon и EGBU-27 Pavery Bunker Buster бяха добавени към арсенала на самолета, започвайки от 2002 година. Общо 615 самолета, блок 410-410 и 2 бяха доставени на 5 държави. F-16 CD блок 5052. Този блок е подобрена версия на блок 40-42. Първият F-16 от блок 50 беше доставен в края на 1991 година. Самолетът е оборудван с подобрена GPS ENS и може да носи допълнителен избор от усъвършенствани ракети, ракетата AGM-80 и 8 HARM, JDAM, JSOW и WCMD. Самолетите от блок 50 са задвижвани от F-110GE 129, докато самолетите от блок 52 използват F-100PAA 229 и двата двигателя са с мощност от 29 000 паунда сила на тягата. Блок 50-52 също така носи радара Westinghouse AN/APG 685, който предлага по-дълъг обхват на откриване на въздушни цели и по-висока надежност. F-16CD блок 510-510 и 2+. Основните разлики на този вариант са добавянето на поддръжка за конформни резервоари за гориво, гръбен отсек, радар APG-689, система за генериране на кислород на борда и шлем JHMCS. Конформните резервоари за гориво осигуряват 440 американски галона или приблизително 3000 паунда допълнително гориво, което позволява увеличен обхват или временна станция и освобождава точки за оръжия вместо подкрилни резервоари за гориво. Всички двуместни самолети Plus имат оголемен отсек за авионика в гръбначния дял, който се намира зад кабината и се простира до опашката. F-16F блок 60. Обозначението F-16F принадлежи на версия, разработена специално за военно-въздушните сили на Обединените арабски емирства и понякога неофициално се нарича Пустинен сокол. Тя е базирана на F-16CD блок 50-52 и има подобрени авионика, радар и конформни резервоари за гориво. Двигателят General Electric FE-110GE-132 задвижва блок 60. Интегрираният електронен военен комплект Northrop Grumman Falcon Edge RWR и AN/ALQ-165 заглушители за самозащита са два компонента на системата за електронна война, която се смята за изключително сложна. Блок 60 позволява пренасенето на всички оръжия, съвместими с блок 50-52, както и AIM-132 усъвършенствана ракета въздух-въздух за къси разстояния и AGM-80 и 4E стандов ракета за атака на наземни цели. F-16V блок 70-72. Това е най-напредналата версия на F-16 Fighting Falcon. На 15 февруари 2012 година Lockheed Martin представи нова версия на техния F-16 на авиошоуто в Сингапур през 2012 година. На 16 октомври 2015 година F-16V летя за първи път с APG-80 и 3 Scalable Agile Beam Radar, AESA, нов централен дисплей, модернизиран бордови компютър, автоматични системи за избягване на сблъсък с земята и много други подобрения. Новият вариант е наречен Viper, който е предназначен да работи по-добре с изтребители от пето поколение.